Вижте хора, в Стара Загора, в моя галерия, се излагат живи животни от навсякъде. Вижте, тексаска гърмяща змия и вичест кротал. Не говори. Английски ме говори. Това е нилски варан. Това са аргус варан. Много са големи. Ето го големия и малкия. Това е зелена игуана. Вижте колко дълга опашка. Ето животинчето тук. Австралийски скален варан. Това е централноамерикански отровен гущер. Това е боа удушвач. Сървичен смок. Ето го хамелеона. Ето ви ги очлад кайман. Чипи. Това е видео. Това не знам какво, не съм сложили описание. Ето това е азиатски воден дракон. Здрави! Ето горе. Спри да фокусирам. Това е леопардов. Къде е този леопардов гекон? А това отглежда на бучево домашно сворно. Ето го. Кой е беби? Искам такова. Ето това е дебело башат гекон. Тук също няма описание. Ето го следващото животинче. И тук горе има още. Така че посетете моя галерия Стара Загора. Има изложба на всякакви диви животни. До скоро!